от нотариуса, когато си я купил. От нотариуса, когато си я купил, си я вземаш пак. Те си имат държавен оценител, който ги оценява. При нотариуса как, нали, държавният оценител? То се пише от 2000-та до коя година колко пари струва. Тъй, че пак се взема колата, не е така. Айде да полеем и тая гиргинкини за колата, всеко дано да я вземеш обратно. Тъй, че... Аз преди разборих човека, дето е съдята, и каза, на когато не са купил, много съм съдя. Донес ми документа. Задействах му го, нали, че 21 година. Ама съдията няма нищо общо с... Има всичко вече. Ма то си има таблица във Маткола. Има. Значи на кмата да се я купил, на такова се прибереш. Но 800 лева? Да. Няма, не може такова. Чакай, бе. Как ще е такова? Ти откъде знаеш кой съдия ще бъде на съдебното дело? Аз имам адвокатка. Оля ми каза, искаш ли съдебен защитник? Не, аз имам адвокатка.